Няма затворени пътища и бестващи хора в Старозагорска област, увери областният управител инженер Георги Ранов след днешното заседание на кризисния щаб. Старозагорска област е с най-много снеговалеж в страната след Русе, но въпреки това ситуацията не е критична. На територията на област Стара Загора няма затворени пътища и бестващи хора. Това е информация и от всички 11 общини в областта. Както и няма ограничения за преминаване на моторни и средства, включително на прохода и прохода Шипка, там е само над 10 тона е забранено, но това си е от, не е заради моментната обстановка, а от преди. Около 30 см снежна покривка има в региона, очакванията са за поредни валежи, което налага доставката на още пясък и сол във връзка с почистването на пътищата. Фирмите, които почистват оба Стара Загора, ме увериха, че днес ще има доставени допълнително количество пясък и сол, това е над 200 тона пясък и над 100 тона сол, да могат да предварително да си осигурят да почистят нормално пътя в областта. Хубавото е, че нямаме и нарушено електроподаване в областта, както и няма прекъснати от ВИК подавания към областта. Наистина в момента пристигат много сигнали от, област, от община Стара Загора, от община Гълъбово за непочистени улици в малките населени места, Uh, уверихаме, че от тази сутрин от 9 след 9 часа почнаха да почистват и малките населени места. Uh, така че това, което получих като информация от Община Стара Загора, защото град Стара Загора е като областен град, всички виждаме, че не е на това ниво, което трябва да бъде почистването. Uh, уверихаме, че във връзка с това с него почистваща фирма ще бъде санкционирана за ненавремено почистване на на общината. Допълнителните мерки, които са взети, са свързани с ограничаване на движението на тежкотоварните автомобили, посочи областният управител. Ограничихме движението на тежкотоварни автомобили над 12 тона по определени пътища, като ги отклонихме за летището в Стара Загора. Те са нощували там, от тази сутрин всичко е нормално. Областният управител напомни, че кметовете на общини трябва да изпълняват задълженията си, свързани с негопочистването. Ако имат нужда от помощ, могат да се обърнат за съдействие към кризисния щаб за евентуално пренасочване на снегопочистваща техника към нуждаещите се райони.